Добър вечер. Вие сте с видите на Нумси ТВ. Аз съм Жеко Жеков, Жеката. Аз съм Чочо Николов. Благодаря, колега. Моля, колега. Сега, преди броени минути, започна нашето ново телевизионно предаване. Нумси ТВ Ladies. Останете с една програма ексклюзивно за жени. Моля, приключете на Нумси ТВ Ladies. Останете Че вече сте една. Тя, нас, също седно. Нумси ТВ Lady. Добър ден! Съм закъсняла, нали? Имам време малко да се поправя. Дошъл такъв празник. Добър ден! Не съм закъсняла, нали? Напротив, подобрили. Ама как така? Защото точно по това време аз съм поканена да изнеса моята лекция с първете много въпрос. Съжалявам, бе след мен. За къде сте разбързали, госпожо? Госпожица, така че аз като гледам дълго ще останете, госпожо. само след час съм на една сватба, така че няма да отидете. моля ви, аз съм булката. Уважаеми зрители, като се преборите с остеопороз и нужното движение, днес ще ви запозная с лесен план на моята система за лечебна антиостеопорозна рода. Бъдете така полезни, да извадите химикалния белезник. Готови ли сте? Да се научим да правим вкусни пържени картофи. Мили зрителки, започнете да готвите хубави пържени картофи и започнете Да се вличате. Когато сте готови, става кипчика до мен и отивате до най-близкия плод и зеленчук и купувате 1 килограм картофи, внимателно ги обелвате след и лягате по корея на килимчето. При леглото и в тази позиция. подавате картофите в съд с вода, след което се опитвате да се вдигнете. Внимавайте да наведете пръстите на кръчетата си, защото веднага ще трябва да ги нарежете на колелца. Което е изключително полезно. Но да минем на друго упражнение. Заставяте пред стойла, после бавно се навеждате и разклащате дръжката на и сядате в него. Вие лекичко пускате в тигана няколко резенчета картофки и след това и поставяте ръцете си плътно на пода, без да измените положението на тялото си, защото лекичко разклащате дръжката на тигана след това. разли краката си, тъй като Те са добили тъмно златия цвят картоф. рязко свивате краката към гърба си, поставите ги Малко да се изтъгнат. стъпвате на краката си, после Поставяте ги в цветката и сега ви остава само да възстановите нормалната си дисциплина. Задъхахте се. не бе. Това е нормално. Картофките са изпържени много добре. Как да ги докараме на вкус? Стига вече! Стига! Стига! Следващата отвръщение. За него е необходима Котварска сол. една врата, която широко отваряте. И разтръгвате между пръстите си. След това се разкръщате равномерно. Посолявате картофки. Така вие ще